Ручки денти се сблъскваш с различни трудности. Върху тебе връхлитат бури преминаващи. Всеки ден ли се спъваш своите провали ти? Търсиш ли избавление? Искаш ли да се спасиш? Може би се питаш, защо съществуваш и защо роден си ти на тази земя. Ако се страхуваш и отговори нямаш за съдбата твоя, елай чуй сега, елай чуй сега, елай чуй сега, елай чуй сега, гласът на мощния. Елай чуй сега, елай чуй сега, елай чуй сега, гласът на славния. Различни трудности. Върху тебе връхлитат бури преминаващи. Всеки ден ли се спъваш своите провали ти? Търсиш ли избавление? Искаш ли да се спасиш? Може би се питаш, защо съществуваш и защо роден си ти на тази земя. Ако се страхуваш и отговори нямаш за съдбата твоя, елай чуй сега, елай чуй сега, елай чуй сега, елай чуй сега, гласът на мощния. Елай чуй сега, елай чуй сега, елай чуй сега, гласът на славния. Елате при мене, обременени и отрудени, и ето Исус ни кани. Спечелим живот, ще живеем в любов, истински. Само в Исус ще спечелим живот, ще живеем в любов, истински. Само в Исус ще спечелим живот, ще живеем в любов, истински. Само в Исус ще спечелим живот, ще живеем в любов, истински.